Вие имате транспортен бизнес. Управлявате персонал, голям флот, обработвате многобройни товари дневно. Това са сложни логистични процеси, но вие гледате напред. Растежът налага избор не просто на бизнес софтуер за контрол и управление. Това е избор на дългосрочен партньор, на когото трябва да се доверите. Transport Organizer ви предлага TMS с много практични решения за управление и контрол на транспортните операции. С нас ще обхванете всички процеси с един поглед. Визуализираме по статуси всички изпълнявани в момента и планирани в бъдеще задачи. Генерираме справки по много филтри и зададени критерии. Следим в реално време местоположението и статуса на товарите и камионите. Индикираме за всички закъснения – товарене, доставка, без товар. Предлагаме интелигентна система за фактуриране при договорени условия, както и модул за автоматична отчетност на шофьорите. Мобилното приложение за шофьори изпраща документи и снимки, автоматично прикачващи се към съответните задачи или автомобили. Получава адреси, GPS координати и маршрут. Получава инструкции за товарене и разтоварване. Нека заедно да направим крачка в бъдещето на вашия бизнес. Избирайки нас, вие получавате корпоративна идентичност, неприкосновеност на информацията в комбинация с регулиран достъп по департамент, отдел и по ранг, мобилност и контрол от всякъде и по всяко време, пълна визуализация на цялата функционалност на системата. Transport Organizer управлява процесите в транспортния бизнес от начало до край.